хора! Здравейте, хора! Днес ще стигаме как да си изтеглите Майнкрафт без да я плащате. Съжалявам, днес няма да кажа IP-то. Вие можете да го погледнете, защото точно отиваме в интернет. Сега ще ви покажа и даже аз ще изтегля. В момента аз съм на телефон, както виждате. Нямам нищо. Съм гледал за FIFA, The Forest и GTA 5, Minecraft. Ето виж сега. Minecraft. Какво трябваше да напиша долу? Обърках се. Да. Сега free. И сега влизаме в този сайт 15.2.1. Просто цъкаме. Доналд, това не е сложно като обикновените клипове. И ето тук файлът, ама задължително или сте с Lenovo. Не, Lenovo няма там нищо. Трябва да сте или с Samsung, или с някакъв друг. Тук ви го сканира приложението. Хубаво е. Инсталиране. Вижте, сегнато е завършило. Какво? Това е в Share Market. Добре. Това беше яко прецакване. Ще пробваме тук. Много пъти така съм се прецаквал и съм си свалял някакви приложения там. Не знам хич. Днес ще играем на Майнкрафт, аз ще ви покажа епик на сервера. Mob Market. Майнкрафт ли е това? Да, мисля, че миналия път ми изписваш точно това 1D844. Ебат. Да, ебат. 8983 ABC на моечета 5-1 има продължение, мисля, че те сега. Добре. Ще чакаме 3 минути още. До тогава ще покажа IP-то на Infinity Craft. Колкото повече хора влизат, толкова по-доволно ще е петия. И това е. И другите администратори, окей. Не. Ето, Minecraft Servers. Първото, ако естествено го гледа българин. Но съмнявам, че ще го гледа някой друг. Малко вероятно е. Не много е малко, защото аз гледам някакви други клипове. Ето. Сега ще ви го покажа точно кой сервер е. Ето, той тук Infinity Craft. IP-то 79.124.56.52.255.65. Сега ще влезем в страницата. Има 6 човека, сигурно там е петия. Ето го и описанието на сервера, в който аз влизам и всеки ден го виждам. Infinity Craft, имаме Skyblock, заповядайте на Minigames. Да, той е на Minigames всъщност Skyblock, аз имам World, че е на Skyblock, обаче не искам да се създам хом там, аз имам хом, обаче сме го разкрили и мисля да си го места. Обаче хубавото е, че човека няма хом и в момента живее в моят хом. Тук може да прочетете къде да намерите информацията. Информацията за сервера и какво разполага. Сервера разполага с MCMMO, Case Opening, Create Survival, PvP, Action, Residence и други. Информацията за сервера. В сервера можете да влезете от 1.5 до 1.8.9 версия. Евентите са всеки ден на 9 часа, плюс мега евенти с книга за ранг в събота и неделя. Да, аз съм фашпа само 2 енчантни голденки. Не гледайте Magma Craft отдолу. Не го гледайте.
Добре, ето, аз ви показах IP-то, ето го тук. Пак ще прилежа за всеки случай. Ето го. Добре. Ти ме тапиш. Остават 58 минути. Добре, явно... Ще къде да стигам на нужните данни. Явно това ще е от клипа. Аз показах как да се свали Майнкрафт. Той е сигурно, че ще се свали, ама явно няма игра този път, този епизод. И добре. Епизодът ще продължи още малко. Добре, това са ми личните работи. Вижте, това готина иконка. Мене поне много ме кефи. Моля, абонирайте се. Лайквайте. И това е от мен всъщност. Да, това е от мен. Не знам защо го казах, че ще продължи още малко, ама добре. И чао, хора.